Значи, това всичко, което го правят, да могат те сами си стринаха икономиката преди 10 години. Това е всеки 10 години, това е профилакция на системата. Мачкат всичко долу, събират им на хората къщите, банките и после пак пускат всичко наново. Значи в щатите ти никой не може да си купи земята. Винаги е под наем. Значи сега си купувам къщата 500 хиляди, къщата си е моя, платил съм си кеш, обаче ти имаш на земята данък, както при нас. Но ти да не го платиш 30 години, те не могат да ти я вземат. Не могат да я продадеш. Така е, нали? Щатите, като няма платиш 2 месеца, има един специален сайт, има такъв, къде в нашия квартал и той ти гледа, не си платил таксите, седи ти я купува и ти казва, аз съм ти платил таксите за 2 години, 8000 или ери колко са ти, няма значение, аз искам тройно, ако не, изнасяй се. Къща никой не е това. Казва, дигай си къща, си я носи, взимай си тухлите и си поеми майката. Значи така е направено, че земята никога, винаги живееш под наем. Ти си изплатил, ти цял живот трябва да плащаш. Ма то, знаеш и, между другото, тази система не е само в Щатите, защото, например, един приятел ми казваше, вика, дай да ходим да си купим нещо във Виетнам. Защото е много готино, обаче е същия закон. Може да си купиш апартамент. Да. Нищо друго. Да. Това е положение. Значи, купихме, ние поне... И си собственик, както казваш ти, на кутийката. Да. Земята хера забрави абсолютно. Слушай, преди много време, още преди почне бизнеса с транспорта, ние се занимавахме купувахме стари къщи и ги правихме. Беше много голем бизнес, докато не стринаха икономиката и баща ми трябва да правим нещо друго, което знаем, че няма да падне повече. Това беше транспорта. И бяхме купили една къща в много хубав квартал и беше така оставена някоя взета от банка. Имаше трева отпред това, и другите къщи всичко и баща ми трябва да се отиде там да се направи, да се изчисти, защото точно не взехме. Отиваме един ден, всичко направено, градинка, изчистено това, баща ми я вика съседи да си го викаме, такой се го изчистили. Баща ми бърка в почтата, вади от ситито, от града, дошли са, изчистили са ти, направили си отил, защото този човек плаща 15 хиляди на година такса, той няма ти гледа траняците и бокуците. Да. Той се обадил, каза, че то правете, и той те сте ти поснали сметка, те сте го изчистили и ти е направено. Заповядай. Верно, с наценка 6 пъти, но няма значение. Да. Няма такава държава. Да видиш полицай, спокал си гума, той спре, пъти асистира, пъти смени гумата, ако е жена. Оня ден се прибирам от морето, гръмна ми гумата, тъмън, че имах един същи, аз то ми е нов. Това го ползвах за рамо. Те ми стегнати болтовете с пистолет. Нема кой спре, бе, нема кой да се те напсува, бе. Седи ме виждат, куцам такова, извадил съм гуми, сменям задна гума. Нема кой... Къде живееме, бе? България,